Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с мен Николай Тонче в студио Нитон. Казвам е добре дошъл на Волко Чубанов, Волко Здравей! Радвам се, че отново сме заедно. Много ми е приятно. До сега си говорихме много интересно, но вече сме на запис. В предварително разговор споменахме, че темата за това какво се случва с нашия климат в момента е много актуална виждаме, че има страшно много неща, които не ги разбираме, които са аномалии. В същото време се говори за климатични оръжия, за харп, за сура ли беше това руското, па сигурно има и някакво китайско. А, какво е твоето мнение по въпроси? Какво ще ни кажеш? Ще ни успокоиш ли? Ще ни изплашиш ли? Ще ни дадеш някаква надежда ли? А, кажи, моля те, какво мислиш по този въпрос за климата? определено не съм специалист по климата, но все пак имам мнение и бих могъл да споделя някои интересни факти, пък нека публиката сама да си прави изводи. Ще започна с, едно, с един спомен, малко далечен. През далечната 77-ма или 8-ма година беше, вече не си спомням получавах едно тогава съветско издание «Техника младежи». Да. Това беше едно от Вещу малкото помна. неща, което можеше от чужбина, нали, човек да се абонира да. и да получава. Заедно с в... в... Славеич. Да. В него иди група руски учени разглеждаха проблема с климата на планетата. Тогава за първ път прочетах за ефекта Ел Ниньо, се казваше. При което тези хора съвсем достолепни учени обещаваха, че климата на планетата драстично ще се промени в следващите 30-40 до 50 години, като за сега съвременната наука не може да обясни защо се променя климата. Говорим още за онези години. Така, като те обещаха да има урагани в Европа и торнадо в Европа, обещаха да се стопи шапките и полярния лед. Чак, чак, кажи пак коя година? 77-8 година. Така, обещаха да се усили земетръсната активност многократно. И всичко това нещо звучеше като роман на Ред Бредбъри, който в последствие аз разбрах, че въобще не е никакъв фантаст, а и всичките романи на Ред Бредбъри са едни, а, м, а, едни, съобщения за нас, които на известяват за неща, които ще се случат. Те са предупреждения. Това не е научна фантастика. Тези, които са чели Ред Бредбъри, ще видят какво съвпадение има на всичко това, което става сега. Там, например, за първ път споменава за тази ядерна война, за която говорихме, Деви. Но, когато аз с моите колеги коментирах тази тема, че в Европа ще има торнадо, че климата ще се промени, че ще следят двата сезона. Тогава още нямаше и тази борба с глобалното затопляне. Те всички весело се смеха и ми измислиха даже един прекор. <съкък> Няма да казвам какъв, <съкък> който и до деда ще стои. Но ето, че минаха години и всичко това започна да се сбъдва. Защо се сбъдва всичко това? Значи, когато говорим за климата, трябва да знаем, че промените, които настъпват в климата на планетата не са само резултат от човешката дейност. Да, със своята дейност безумното човече или безумният човек се опитва всячески да унищожи природата и планетата, но за голяма радост неговите усилия не могат да покрият и половин процент от това, което се случва. Като научно изследване това беше дадено във връзка с съдържанието на въглероден диоксид по време на COVID а, истерията, когато бяха спряни много предприятия и не работиха, да. се оказа, че въглеродният диоксид беше малко повече отколкото кол когато те работиха. Е. Освен това, да, освен това, малко от хората си имат понятието и тази култура техническа да знаят, че в един кубически метър въздух, колко, колко милиона има там атома, въг а, молекули въглерод диоксид и колко останалото е а, кислород и азот и други работи. Това е една съвсем нищожна част. Това обаче тук, без да говорим за политика, ни пречи на определена група хора да измислят те наречена зелена сделка, за да могат посредством промените климатичните да контролират економическите процеси на планетата. Така, не че планетата се замърсява, тя верно че се замърсява, но това не е причина за климатичните промени. Това не е причина и доказателство за да това са историческите факти. Няма да отидем далеч в Антарктида, където сондите, които взимат на дълбочина проба от преди 50, 100, 1000, 2000 години, откриват такива замърсявания зловещи, без да е имало хора. Разбирате ли за какво става на въпрос? Значи, климата на планетата, климата на планета и това, което се случва с планетата, за мен лично това е част от божествения замисъл, от план програмата, която е наложена матрицата на нашата планета. Това е основното, основополагащото промените драстичните, които настъпват в нашия климат, верно съвпадат с това, че човек все по усилено се опитва да замърси природата, да я унищожи. Но това не е основното. Основното е, че дори с тези си действия човек не може да предизвика това активно движение на, а, на вулканите. Не може да предизвика разместването на Земитр... На... На... Пластовете. на пластовете, да, да предизвиква тези земетресения. Това е смешно да се мисли на тая тема. Това, че ние имаме ниска екологична култура е едно на ръка. Това всички го знаем, но истинската причина, това са природни процеси, които са свързани с Слънчевата система и с нашата галактика като цяло. Там са основните проблеми. Земята, неното развитие е както всичко във Вселената на цикли. И сега в момента отиваме точно към такъв цикъл, независимо, че да се покачват вибрациите. Предстоят глобални проблеми и всичко това е видяно от виждащите ясновидците в, в нашето минало и те са го описали по един или друг начин, като са описали тези събития, които предстоят, тези катаклизми, които предстоят да се случат. Такива неща е имало и преди нас, предишните цивилизации, всички тези потопи, няколко наброя, които са били такива доказателства има и в по-близката човешка история. Вие знаете, че поне два пъти в Европа е имало 5-6 до повече годиш след избукването на краката и е имало 7 годишна зима, при което половината от населението е било редуцирано, т.е. е умряло от глад. Това е било и в Русия и в Европа, знае са годините, в които нямаше слънци. Като няма слънци, няма и реколта, като няма реколта, умираш от глад. Така, В тази връзка искам да спомена, че Климата е тясно свързан с геополитиката. Т.е. правителството Сянка, което управлява реално Земята, пределно им е ясно, че тези промени в климата рано или късно ще доведат до стълкновения. и до... това е свързано и с прека връзка с миграцията, която сега изкуствено се налага. Те много добре знаят, че отделни райони на Земята ще станат непригодни за живение. и това време наближава в рамките на няколко години. Тук не говорим за светлото ни обозримо бъдеще. Каква е връзката с миграцията? Ами, значи, пряка е връзката с миграцията. Климатичните промените, например, тази година, имаме температури в а, Йорданската пустиня, или беше, или в. А, у, това? 50, там, а, 50. 50. 75 градуса имаше. Да, през деня се вдигат. Вие разбирате ли какво означава това? Това е еднократно едно место. Това означава, че скоро цели райони на планетата няма да стават годни за обитаване. Например, математическия модел, който е даден при това топение на ледовете в Канада и на полярните шапки, дори само с едно 50-60 см покачване на нивото на Световния океан, нали си давате сметка колко от тези градове, които са на морското равнище, ще бъдат заляти. Е, айде да ни залеем на Нью-Йорк първите етажи, обаче метрото, какво правим с митрата? Всичко ще се напълни с вода, няма как. Ами у нези всички територии, които са с 10-15-30 метрови диги, като Южна Германия, Холандия, Айде коланците си направили в другата част, къщи си построили на височкото, ако дойде морето да, да се преместят. Ами другите тези милиони човеци, къде ще отидат да живеят? Така, климатичните промени водат до това, че един от най-основните, най-тревожният от всичките моменти в климатичните промени, това е м а, липсата на вода, а после и за водата, и за климата ще спомена. Липсата на вода. Само 3% от водата на планетата е годна за пиене, за употреба. Останалото е негодно. Знаете ли, че 90% колко процента няма достъп до чиста питена на вода на планетата от хората? Колко от всичките големи градове по Средземно море, деца от Атака в Африка, пият морска вода? Това не е само там. В Индия, в Пакистан. Всичко работи на председателни станции. Да не си мисли, че като в България. ама ние по това отношение сме една от най-богатите държави в света по отношение на, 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 чиста вода и на, по отношение на минерална вода. Действително, истина ли е това защото скоро в интернет пак някакви фейсбук те платените да. медии го оплюха това и е, казаха, че тази информация не е вярна. Коя е информация? Е? За водата, колко много вода има в България, колко много езовири, реки. Как Стига, на... да. Напротив, Мик, защо да не е вярна? Влезте в Google Earth и погледнете да видите една съседна, примерно на Турция, колко язовира има на цялата територия, която е голяма 20 пъти повече от нас, и колко язовира има в България, или в Сърбия, или в Македония, да, или в Гърция. Да. И ще видите, че няма, няма там. Такива работи няма. Какво да, да говорим за Африка? Така, не там. За Африка няма какво да говорим. За Африка ще говорим, че нивото на река, не за Африка, не, но за, за Южна Америка, ако говорим, например, нивото на река Амазонка спадна с 17 метра тази година. Тигър и Фрат са две ручейчета. В момента в Лести и вижте, това са два ручия. Изпоказаха са археологически разкопки огромни. Чек, чек, тигър е, и е Фрат са две, ручи, две, две малки рекички в момента. В и го виж, то не е тайна. Водата влиза в нидрата на земята. Така. Ето тук е много интересно нещо за водата, спираме се. Водата е най-големия проблем при климатичните проблеми. Така. Цели изира пресъхват. Изчезват. Изчезва. Така. На Кипър се дръпна брига с 350 метра навътре. Се показаха това. Не само там. На много това означава, че морското ниво се променя. Така. А, нашата подпочвена вода, която беше тук на първи и на втори хоризонт, почва да изчезва. Тук е нашата, на, да. на ниското, на равното. А, от тези всичките чешми, които целогодишно течаха из България, дето ги знаем всички с хубава студена вода, по-голямата част от тях пресъхнаха. Разбирате ли, Значи, Независимо от това, че цялата подземна вода е една система, като кръвоносна система на планетата, е свързана, иначе няма начин как на шипка и на буздожи на други високи места целогодишно да ни да извира ледена вода. Да. Значи, и то ледена. Ледено студена. Така. Проблема с водата е там, че, м м че тя започва да влиза там, откъдето е дошла. Тоест в нидрата на, на планетата Земя. Ако, когато така има хора, които са големи специалисти, геолози и така, и ози, и ози, им задам въпроса, нека да ми обяснат. Значи, връщаме се в геологическия период, когато земята е била нажижена от лава и стинала. Току-що преснало и стинало, може вече да я пипнеш. Всичко е в лава, застинало, каманаци, тушляци. И изведнъж, на третия ден, Бог създаде морете, океаните. И се появило от някъде милиони кубически километри вода. Нека да ви обяснат тези учени, физици, астрономи, които искат, ици, лаици, откъде са езела водата на планетата Земя. Е, Идваме към, към основната, към отговора на всички загадки и въпроси, които се случват. Откъде, как, докарали са ги с космически цистерни, ли? тук са ги правили, нека разни, там опарен, опарен, други глупости, които пишат как е възникнал живота, е, как е една молния, и така, и разни простоти, и дарвиновци. И сакнютуновци, и този къв беше не и сакнютуновци, а този евреят, Теорията на относителността е така, този агент. Агент А, агент Айнщайн, който съвсем добросърдечно на стара възраст е признал за глупости, Ти, че времето всъщност е относително, да. Има едно много хубаво изказване за това, какво е времето. Написано, аз съм го запазил и така. Значи, вижте сега. Отговорът на всички такива загадки и проблеми се крие в закон първи на херметизма. горе. Да. Да. не е закон първи гласи. Вселената е ментална. Духът да. има върховенство. Така, това е закона за трансмутацията. Че на базата на намерението на космическия разум, който ние наричаме Бог, така, се извършва трансмутацията. Превръща се енергията в материя. Тоест, е. едната енергия, високочастотната, се превръща в нискочастотна в материя и обратно нисточастотната да се превръща в високочастотна материя в енергия. Да. Въпреки, че от енергията има и нагоре още по-високочастотни неща. И вие ще кажете, да бе, да, то така много лесно на теория, как се превръща едното в другото. И те така за един ден са образували, се е образувала водата на планетата Земя. Тази година ние бяхме свидетели множество такива доказателства за това нещо. Първо, вие видяхте, имаше снимки на как в коя там пак от пустините, изведнъж, без да има облаци, приясно ясно слънчево нива, потича от идва река от лед. Пред реката от лед върви камари с риба. Да, гледа го това. А, гледа няма го... облаци, не е валял дъжд. Откъде има го... тая вода? Гледа го това. Така, обяснявам. И не беше фалшиво. Ама не е фалшиво. Не има си начин да се разбере кое е фейк и кое е не. Да. Така. За За, за позеленяването на пустинята и за предсказанията в Корана няма да говоря. Но, много е просто. Провеждам курсови, за да мога да им обясна, за да може тяхното съзнание на обучаемите да схвани какво значи закон първи на херметизма, че вселената е ментална. Така и ги накарам да излезнат от залата и да погледнат към Стара планина. Лятно време, там пред в смаяния ви поглед, от, без да духа вятър и без да има движение на въздушните маси, се образуват едни огромни бели облаци, които просто така растат, растат. Това са те наречените комуонимбуси. Те са от първа до девета степен. В тях има силни вертикални движения и затова над седма степен е забранено на самолетите да влизат в тях. Те тези кумулонимбуси, никой не може да ми обясни, че това се изпарява е там някъде от сухата по край Стара планина, се изпарява е някаква вода и ги прави тези милиони тонови вода. Не. Това е именно превръщането на ньютония и корония, Двата елемента, които са изтрити от Миндилевата таблица, зловещо е нарочно. така Това е праната или чи, привръщането на базата на тази програма, която е в матрицата на нашата действителност, в вода, в влага, в облак. И това ние сме свидетели ежедневно на тази трансмутация. Как енергията, край планинските хълмови се повдига, между другото, праната е в непрекъснато движение. Енергията която е в Вселената и е в космоса, е навсякъде. Тя се движи. Непрекъсно в вихрови потоци и определени неща има, като и влияят и я Това се занимава науката фаншуй, както знаете. Та, именно тези склоновите на планините и особено ако те са покрити с дървета, които също отделят прана вид енергия, карат тази прана над планината да се образуват и огромни облаци. Дори ни духа вятър, лятно време, или па зимно време. Водата не може да се изпарява. Студ, минус 20 и се образуват облаци. Откъде идва тая вода? не е издухва от океана вятъра, да се изпарява, нали? Защото и през зимата не може при минус 15 сега се изпари водата. Така. Именно това е преко ежедневно доказателство за това как енергията може да се преобразува в материя. И понеже най-важният елемент от климата, това е водата на нашата планета, тя е в основата на биологичния живот на всички живи твари в Вселената. Сега те говорят за някаква си... Да, има и цивилизации, които не са материални, които могат без вода. Но тези, които са в ниската вибрация, нашите, които сме в трето измерение и в четвърто, без вода не можем. Това е истината. Тези, които живеят на слънцето, тази раз, слънчевата раз, те могат и без вода, тъй като те са високочастотни вибрации и там им е хубаво. На нас там не ни е хубаво, защото ще ни се изпари бързо водата. Ние сме тук в трето измерение с нашата си вода. Тя е затова тя е по-голяма. Къд раждаме, е близо 75% от нашето тяло. Така, като тръгваме да се заминаваме за почивка, тя може да падне по набръчкането на лице до 55%. Повече от нас вода има само бройлерите по магазините и краставиците. <сърката> да, там е 99% вода, малко хлорофил и това е. <сърката> краставица <Това, сърката> <намират лиша, сърката> <Краставец> с тревожност. <сърката> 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 Та, проблема за водата ще е най-основен проблем при настъпващи климатични промени. Така, друго доказателство за трансмутацията на превръщането на праната в материална субстанция. Преди години наплашиха, че нефта свършва. Даваха 20 години. После още 20, после още 20. И когато след 20 години бръкнаха в старите скважини, се оказа, че са пълни с нефт. Така. Ами газа, и той беше свършал. Пак като бушна старата, така пак тръгва да излиза. Значи всичкото това нещо се произвежда вътре в земните ядра. Сега, дали го правят някои бактерии, които се хранят с водород, или го прави някой друго, ние не знаем. Още ние не да допускат вътре. Слава Богу, вътре още не са напуснали. До 11-я километър напуснаха, чука да. се уния зловещи звуци да, да. и някой издаде заповед и сон да те затвори. Она дупка в Руси пред. Да, в Крим, с най-дълбоката скважина. – Да, прахи. няма значение, да, да. но до там напуснаха. Колкото е Марианската пъдина. Да, 12 км. От там нататък не дават. Затвориха и запечатаха и никой не знае защо ни дава. И какво се чува отдолу и какво има всъщност в това. Има стари снимки, не са фотошопирани, защото са правени 50-те години от самолет, където ясно се вижда портала, който е на Северния полюс. Той после се свива и изчезва. Има много доказателства, че всичко това, което става под земята, е добре организирано и че там има живот от както съществува планета Земя под Земята. Има живот, да. Всяко са, дали са Атланти, дали е някаква друга цивилизация, но там съществува, да, съществува живот, организиран, целенасочен. Какво правят ние, не знаем. Следват ли на, помагат ли ни, вредят ли на. Но ако гледаме по резултатите от експедицията на Жак и е в Костона, една на последните му експедиции в Антарктида, където половината му хора загинаха по най-зловещ начин. Така че дори той казва, че гледката е ни неописуема на телата, които са видяли разкъсани, явно не са много добронамерени към нас, както и лунатяните, които забраниха да, са, да ходим повече на Луната. А, сега не знам, китайски... ходили ли сме въобще? Моля, да, ходили сме. Ходили. Да, има две. Има, да, има и технически луноход. А, и техническо средство, и човек е кацал на луната, и както и китайци си казнаха на обратната страна, но явно обратната страна не е забранена. Между другото, виждате ли снимки на обратната страна на луната? Нищо. Защо да. още няма стая лицева. Да, няма, да. А, има един много интересен сайт, на който повечето от хората ще помислят, че е шоп, фотошоп, но не е фотошоп. Тя, той се казва meteorits.com meteorits, и там тези, които с постоянно насочени телескопи, са успели да заснемат а, много интересни кадри на атаки срещу Луната и обратно Луната както атакува. Кадри? Кадри, да, кадри. По за 10-15 секунди се вижда, даже един нас е изтърваха един кадър, те го изтриха на другия ден. Аз тръгна да окупирам. Как по Луната се стреля с ракета? Така. Значи не може. Вижте сега, Луната няма атмосфера. Не може да пада метеорит е такъв и да образува огня на дири. Просто няма какво да го загрее. Пуснаха го, нас го изтърваха и веднага на другия ден го изтриха. А направо си има точно заснети атаки, как се приближават други тела и стрелят. Знаете, че Луната е един команден център, който е в ръцете на тези, които всъщност командват това, което става на Земята. Има и хубави написани ушно-ушно фастастични книги на тая тема, но като цяло там има много бази, има всичко, което трябва да има. Космическия кораб, наречен Луна. Но и неговата, той има и много важна роля, има Луната като цяло. Тя е нещо като статичен балансер на, на движението на планетата Земя. Така, без нея, без нея, според мен и това, което съм чел, не е по тази линия, оста на Земята ще започне да се да се мести така. Да, и ще се променят и годишни сезони и всичко. А, а, вероятно, това е ставало в миналото, в далечното минало и земята, в благодарение на това, че се е измествала центъра на клона на оста на, на Земята, се е отклонила от орбитата си така и е преминала на, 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 на по-вътрешна орбита. А, според мен, доказателство за това са те наречената Великанска раса. Има хиляди доказателства, снимки, скелети, черепи, е огромни, да. Значи тези хора, които някои от които са достигали от 30, 30, метра. 30 метра? Да, 30 метра. Ами има документални кадри от Япония, японския император Хирокито, до него върви един в кимоно, такова не в кимоно, но как се казва, от техните сумисти се да. обличат, който е висок някъде, както гледам на базата на другите хора, към 8-9 метра. Един от най големите арабски пъчественици описва пътуването си до град Казан, като казва, там в двореца му преха седем души великани, високи по 4 метра. За мое очудваните той казва, те са изключително интелигентни, начетени във всички области на науката и изкуството. Знаят много езици и са съветници на царя. Това го пише един от най-уважаваните хора, които не може да се измисли. В Америка първите, кокалидето го ги намериха на човешки, бяха на хора по 16-17 метрови. Има черепи големи колкото, колкото... Защо са крие това нещо? Ами, защото всичко се крие от нас. Така. Значи, когато са живели тези хора на Земята, тези великани, явно Земята е била на друга орбита и претеглянето е било по-слабо. Да. За да могат тези огромни хора да се движат. Защото по-късно техните наследници, които са оставили гените си, тук на Земята има снимки от началото на Вика, всички с бастунчета, защото им тежи не могат да стоят изправени. Земното притегляне. И и да спомена за, за подземните същества. Ай сега проверих. В Библията има само на едно място, споменаване. Ще го прочита. Това е в новия завет. Апостол да. Павел го пише. Така щото в Исусовото име да се поклони всяко коляно от небесните и земните и подземните същества. Това е единственото място в Библията, в което се споменава за подземни същества. Много ами, странно е това. Защото тази библия, която ние сега познаваме, в това число и Новия и Старият Завет, са силно редактирани. До написани, до накосорени, до направени. Има отделни исторически факти, които са наистина истина, но голяма част от тях е писана особено Новия Завет, е писан 200-300 години до 400 години след, христо, след Христос. Значи всеки кой му е трябвало, до истинските евангелия, това на Енох, и тези другите, които са намерени. 70 няколко докол. Да, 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 това са също истинските евангелия, са е, евангелия, които са написани много по-късно по заявка на владетелите, за да може да се управляват е, е, хората да бъдат манипулирани, да бъдат включени в егрего, религиозни егрегори, е, е грегори, по този начин да бъдат държани ja. в подчинение. Да. да, съвременната Библия почти няма нищо още с истинските исторически факти. Истинските евангелия се крият във Ватикана и достъпът до тях за сега по нея е невъзможен. Единствено там Фон Деникен от някъде беше добил информация и написа един роман а, не мога сега да се... Не от космоса. Не, не, ни от космоса. Преди това имаше един друг, но няма за Енох, за Евангелието на Енох там беше получил информация и то беше получил информация от някакви африкански шамани, които го знаят да. които го знаят от устен преразка. Между другото има и славянска версия Едно, Това е друга тема, да. А... Ами, нашето народно творчество, всички, да. които сте чели българското народно творчество, приказките за юнака, който слизал на долната земя. Да, да. Така, да. качва се на горната земя. През хладница слизала на долната земя. Качва се на седмото небе. Кое е седмото небе? Седмото небе е седмо измерение. Там, където са душите на мъртвите. Там, където е града на Бога. И в приказките има толкова, толкова много историческа истина, че просто... не. Да. И за змея, и за златната ябълка, да. и за всичко, и за всичко. Сега, значи, когато говорим за Библията, е пак любима тема ми е и за религията, на всички такива, които са източно православни и се засягат малко от това нещо, а не би трябвало, тъй като аз съм източно православен и съм кръстен, да влезат в всички стари църкви, на всяка стара църква, на тултара са изобразувани с двата змея, до тях е тръгалното око на, на, иллюминатите с масонските символи на всеки стар ултар. Тоест, ние сме под на наблюдението на рептилиите. Това е, в... Ек, моля? За голямо съжаление е верно. Това е в корицата на Славековата библия. Ама Ама това е във всички дети света Марина, в която и стара църква, където има иконоста, са нарисувани. Да. Това да ни напомня, значи кой стои над нас е всевиждащо око на големия брат, ще нагледа какво правим. Това е защото сме от много-много е, отдавна много сме под, е, под командването и под управлението на тъмната страна, на тъмната сила, да. за голямо съжаление. Жал обаче да спомена, че това се вижда, че е твое, твое, тълкование, че това Да, озвържава? да, това е лично малко. Защото има хора, които го тълкуват по друг начин. Така. е този тръгвам. Как го тълкуват? Е, Да ли? вземат американския долар и да видят как. Да, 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 да. Направим са баста нашите църковни алтари. Съгласен съм. Не мога на всякакъде. Не по-късно. Не. ми е друга, че тук в тази връзка с тъмните сили бих могъл да спомена, че всички тия промени, които стават сега драстични с климата, жестоко драстични с климата, те стават такива, се дължат именно от тази борба между светлината и тъмнината, която става при нашия преход четвърто измерение. И за това са тези катаклизми. Много хора, например, си нямат и понятия и не искат и да го възприемат, че земята е един жив организъм. Тя си има същи ментални финни тела, каквито имаме и ние. Много хора, например, не си дават сметка, че общото ментално поле на човеките на на, човеците на планетата, е преко свързано с магнитното поле и щита магнитния на Земята. И че когато се влушава ниската вибрация на човешкото ментално поле, се променя и се мести и магнитния Магнит. полюс и се ослабва и магнитното поле на Земята. Тоест, магнитното поле на Земята зависи от нашите мозъчета. Какво мислим? А магнитните също. Абсолютно същото. Кога друг път по нашите ширини се е виждало северно сияние? Да, он е вчера. То сега започва вчера. да се вижда. Вече, да. Започва. То пак във връзка с това, че водата е основният климатичен проблем. Не знам дали знаете, но последният поне по наши човешки спомени, библейски потоп, който е бил преди 12 000 години, става въпрос за Ной. Нали? Да. Както е описано в Светото Писание, значи започна да вали, валя, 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 валя и цялата земя се покри с вода. Да. Откъде? Ем от валеж. а откъде? Представяте ли си цялата планета да се покри до върха Рарат? който е 2000 или 3000 метра, това означава цялата вод... планета е била покрита с 3 км слой вода, поне според първоисточника. Нали? Да. Откъде се е взела тая вода? Да, и действително е било така. Имало е толкова вода. Това е именно онзи феномен, който е трансмутацията на реалността. Тоест цялата тази енергия, която е на заобикаля, която ние наричаме чи или прана, се при... може да се превърне във всяко едно друго нещо в нашата действителност не имаме множество такива примери. Например, може да не пиете никаква вода и да ходите по малка нужда, да чем няколко дена подред, само да пиете 50 грама вода и да ходите да уринирате обилно, откъде човешто тяло произвежда вода. Ние произвеждаме вода и въглероден диоксид. Всяко ваше издишане от дробите изхвърляте вода. Да. Задава ли се как се получава тази вода? Получава го, тялото го произвежда. Така. Е, не е колиства, като на Семирен потоп, но все пак при нужда може да произвежда би вода. Има много случаи на тези, особено като доктор Джас Мохин, сладциятци, разни йоги, които са смешци. Не само, че не идат, ами не пият и вода. И са живи. Им няма нищо. И съхранят само с енергия. Това е защото нашите познания за възможности на човешкото тяло и на ролите на водата в нашето тяло са много ограничени и традиционни не се развиват с последните години. Въобще не им се дава яснота на някои неща, които до сега ги криха и които трябва най-накрая да хората да ги разберат и да осъзнаят, че ние не сме това, за което напредставят. Сега, климатичните промени. Климатичните промени са пряко свързани, не т.е. политическите промени по света, както казахме, и економическите са пряко свързани именно и с климатичните проблеми, които стават. И понеже тези, които на Опаля върват две крачки напред пред нас, те много добре знаят, че след време тук тази многомилионна маса трябва да отиде да живее някъде другаде. Така, тези, които... Къде е ко... другаде? Еми, не знам къде е другаде. Ето сега, например, Сирия е разрушиха. ще отидат в Сирия. Там е празно. Там няма никой. Примерно. Къде е другаде? Попитайте ги. Поп... Ай, не... Няма Но... да говорим за политика, ще говорим за земеделие. Може ли някой а... да ви даде справка в момента? Колко процента от, от земеделската земя на България е изкупена? И не е българска. Значи, и... Чувал съм страшни неща в тази посока. Не не е страшни. Те са много страшни. Те са това. и говорим за земедели. Значи някой му трябва земя за след това да живее. Леле. Леле. Изкупува се масово с хиляди, стотици, хиляди декари. Дай сега един опит имаше на това време, но правителство да освободят държавна и обществена земя да я продадат на бързо на някой, но поради това, че са орел, рак и штука, се размърдяха и се разтури. Така. По-нататъка за климата. Климата ще продължи да се променя и то драстично. Още от тази година от есента ние сме свидетели на такива климатични катаклизми, които сега ти първа започват. Това всичко е свързано с историята на човешкия род и, както казвам, с този сценарий, с тази матрица, която е направена, конструирана, когато е била създадена Земята. Защото Земята, както всички останали планети от Слънчевата система и всичко останало във Вселената и в космоса е създадена. Тя не е въздиктана случайно от това, че са сблъскали малко космически прахи, са оформили, това са поредните глупости. Всичко, което видим във Вселената е продукт на това нещо, което ние наричаме космически разум или Бог, само че Изходната суровина за всичко това е те нареченият елемент Ньютони и те нареченият Корони, който е втория под него, сатомно тегло 0, който ги има само в Санкт-Петербург, в Химическата академия, на входа, като влезете на мозайка, не са успели да изкъртят мозайката, стои старата менделеева таблица. И тя не е верна до край. И от нея са ни дали една трета само да знаем. как е трета? Еми една трета. Има един руснак, който е на моята страница който е доразвил, е много интересно. Той е някакъв руски учен химик, който е съвсем друг поглед е дал върху Менделеевата таблица, е групирал елементите и се оказва, че може стотици, стотици елементи. Стотици, стотици. Ние, например, знаем за нашето тяло, че освен на атомно ниво, например, човешкото тяло е изградено от водород, кислород, въглерод и 50% и два химични елемента метала, колоидни, 52 колоидни метала. Последните пет ги намериха 18 преди 5 години, ги установиха, ги записаха в Менделеева таблица, като златото, например, участва в нашата мисловна дейност, но в много малки количества. Но всички те са на атомно ниво участват, колоидни са. Основата на всичко това нещо, обаче се явяват водните молекули, водните кластери, в които които пък имат и памет, водните клъстери, пазят информацията. И зато и а, състоянието на, на водата на планетата, за водата на планетата, нейното качество, чистота, замърсеност, има пряка връзка с здравето на всички хора на планетата. По законите на херметизма, знаете, че еднаквите неща се привличат и между всяка една водна молекула в световния океан и всяка една водна молекула във вашето тяло има постоянна индуктивна връзка. И колкото повече е замърсената вода на планетата, толкова с повече и нашите тела се замърсяват информационно от това, че имаме замърсена вода. Е, това е връзката с природата. Ние сме едно, един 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 и колкото по, астралното и един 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 отиват надолу, а те отиват надолу независимо, че като цяло независимо, един на планетата се покачва, тя се се за тя се тези, които идват души тук сега, които от, активно вече идват един един души, един други души един висока вибрация. Така толкова повече се променя климата. Тук може да споменеме, че промяната на климата е свързана и с... А, м, не е маловажно да споменеме за промените в Шумановския резонанс. Видите какви странни неща стават напоследък. Да. Това, да, е да. Да, това е пряко свързано с грамотевичните бури, с ураганите, с циклоните, освен с функцията на нашия мозък. И с тези пикови, които обикновено, когато имат такъв сиден пик на шумановски резонанс, тези, които са хората с инсулти, инфаркти или по психически болници, се чувстват много зле и има голяма смъртност. Така. Но останалите, които се успяват да наваксват и покачват своята вибрация в днешния променящ си свят, усп... те не го чувстват това зле, те го чувстват добре, защото тяхната вибрация е по-висока. Цялата вода на планета покачва вибрациите си. Сега, ако трябва да разделим, пак казвам, промените в климата на две, това, което е природни фактори, ресурси, които променят климата и е човешка дейност, човешката дейност е много малка. Много, много малка. Много малко зависи от нас. И тя е много малка, но за голямо съжаление е много лоша. Това са те наречените климатични оръжия. Така, климатичните оръжия. Значи, пръв Тесла открива, че може с помощта на това нещо, да се унищожат цели държави и континенти. Естествено, той унищожава записките по това си открития и повече... Така се само... твърди, ама дали е така? Ами, така е. Т така. Този метеорит, Тунгуския, е плот на него, не? Негова не, разработка. Една от вероятностите е, че Тунгуският метеорит е космически кораб, който се е зревил. Защото... А не, че Тесла го е направил. Не, не го е направил Тесла. Чего така се Чи неуспешно е излетяла, енергията е паднала там ли? Ами, може, не. Тесла не му е било в характера да прави такива експерименти грандиозни. Така, това, но по-късно го правят американците с префърлито на онек кораб в друго измерение. Да, къс, да, да, това да. го са го правили, да. Това е вече 48-а или 49-а, няма значение. Да, Мисълта ми е, че малкото, което човеци си правят върх с климата е зловредно. Така. Първото всички знаем за замърсяването на околната среда, което извършваме в момента всички и масово. Ето ще дам един пример с себе си. Аз от няколко години не съм се събирам отпадъците разделно. Хода в другия край на селото, шета през стъклата, хартиите, пластмасите. Направил съм си компостер два кубика и за две години го пълна с един прекрасен тор, и така, и така, и така. И поне събирам разделно младите хора, така като моите племеници. Познати, един ден ми викат, като ме гледат да са уния чанти и турби до другия край. Какъв е смисъл да го правиш, като аз съм ги гледал, каза, те после го изсипват всичко на едно място в камиона. Аз към мен това не ме интересува, къде го изсипват. Аз това, което е моето задължение към природата. Раздел да облегча, да не замърсявам природата с такива бионеразградими неща, го права, А оттам на не всеки да си бере греха, ако го смесва и го изхвърли, го гори. Разбирате ли? Да, да, Какво е да, отношението да. на младите хора? Викъл, всеки трябва да е отговорен към природата и да отговаря за себе си. Аз не мога да отговарям за другите. Това е едното, което замърсявам ни природата всячески. С, изгорелите газови на автомобилите, заводите, с отпадъците, депата огромните, които се натрупват. Вие не знаете примерно какво представлява м м това, отпадъчното депо на град Нью-Йорк, който е надалече на километри. Това е на брега на океана. Това са грандиозни гледки. Просто това е нещо... Не може да си го представите колко буклук на едно место. Той не е само колко буклук. Той, той не е само там. На, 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 на столицата на Индия, а ще да кажа Бумбай, Мумбай, там е още по-драстична гледката. Там ако погледнете отгоре от Google Earth, го имаш, паднете от коня. Говорим за природната среда. Всичките канали, където ги има в Мумбай, защото не так ги няма, една част се стича директно на улицата. Се стичат преди тези големи тръби, на края на града, в една впадина, като езеро. Така. Това, което усъхва по края, и е вече поисъхнал, хиляди пчелички с кошови го събират и го изнасят и го продават за тор. Под открито ни бе в онай жега, всичките фикали на Мумбай се изтичат, вижте го, голямо езерото е огромно. <laughs> Говорим за опазване на околната среда, примерно. Въпреки, че това е най-малката беда. Но най-големите поразии, които човек нанася на природата, са свързани с а, те наречените <clears throat> климатични оръжия. А, поведаха хорото, американците, както винаги и направиха в Канада преди още в началото след втората стояна война, около 15-ти на години след втората стояна война. Той мисля, че към 100 декара ли е, колко е антената, е огромна. Тя се вижда и от спътника, не могат да я скрият и да я фотошопират. това беше първата установка за такива оръжия. Значи тогава в световните противопоставянето на двете основни сили, тези нечената студена война, в две направления се водеше войната. Американците наблегнаха на тая част, именно използването на откритията на Тесла и излъчването на частоти и вълни, за да предизвикват катаклизми в другата държава. Тоест, да, докато руснаците решиха, че това ще стане по-лесно и те ще направят едни хубави големи ракети, които като падне, да речем, една в Париж, ще предизвика 23-та степен земетресения в цяла Европа. И край решава са проблем. Няма Европа. Ама руснаци също имат еквивалентна харп. Тора да, се казва. Се казва, значи. Да, Но те тогава наблегнаха на тези разработки. Да, да. Са... аз съм го по, по, по нашите там парапатки. Да. Казаха, така няма се първа и втора турска армия, на третата секунда ги няма. И напада на босвали ракета. Да. Тя предизвиква 10-та степен земетресение. Да. И двете армии изчезват, всичко се залива с вода и до стара планина няма органичен живот. Само, че 10-та степен, мисля, че ще има доста. Не, толкова. след стара планина. Проблеми. Няма значение. Да но се решава. Няма ги там градовете, няма хора, няма проблеми. Как ме обучваха в колени, Еми да, няма значение. Да, да, вече, да, да просто да. това като доктрина съществуващи. Да. По-късно обаче, когато американците създадаха това, 18-те веднага направиха и те. Да. Тяхната остановка. След тях, за да не останат по-назад, на трето място бяха французите. Те решиха, че как така Вивля Франция, и те не може да Те са дали марселиста, но направиха и те на един остров в, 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 в Северно море. Така. След тях направиха китайците, те също са много напред. Така След тях вече е, е, направиха индийците. У това го чухте един руски генерал, един филм гледах, документален, който така не го каза в прав текст, но каза, че това... Да имаше едно голямо цунами, дето загинах колко хиляди човека там. Да. Той каза, че това е експеримент на точно такова оръжие от една съседна нам държава. Който се даде да разбере, че е Индия. Примерно. Може да е Китай. А може да е Китай, не знам. И след това вече се оказа, че доста държави работят по тази. Жилото Америка също е съседна на Русия. Ами... 4 км са на проток там, ами... на Аляска. Да, там е много... <сък> тясно. е, тясна е. Да. Тясна е... Пак са кумши. Те са кумши. Там е много интересна историята. Това е вече друга тема да, на, продажба... да, на продажбата. Да, на продажбата от Екатерина на Аляска. Да, да, С помощта на тези оръжия э, климатични са предизвикани голяма част от земетресенията, примерно, които са в Япония, с тяхната атомна централа, това не беше случайно. Okay, Япон... Японците имат система за предупреждение на базата на стотици датчици, сложени из цялата всички острови, които се обработват от компютър и които горе-долу знаят, като на... няколко дена преди земетресението знаят... А тук знаят... Е нещо, А тук става изведнъж. И точно толкова, където трябва. Така, задава ли си напростък? А, между другото, има известна връзка между тези за земетресения и тези експерименти, които се правят сега в момента с тези оръжия. Това е във войната и в Сирия, която се води в Близкия изток и така нататък. Има, всеки използва и последствията са за обикновените хора. С България, България. кажи с България. България ли? Какво правим ние тук, горките? Ние не сме горките. Какво се случва с нас? Какво ще се случи?